Един от доените на футбола в село Милковица, господин Марино Руков. Господин Руков, вашите спомени ще допринесат за поддържане на футболния дух и традиции в село Милковица. И първият ми въпрос към вас е: от кога и откъде започна футбола в село Милковица? От 1924 година. Основоположници са Георги Доцев, Матей Вардонов и Стефан Василев Стефан. Първата топка в селото е донесена от Георги Доцев. Нещо повече за господин Доцев бихте ли казали, тъй като поколението след вас явно не го познават? Това е човека, който първи донася топката в село Милковица и от тук се заражда традицията в село Милковица да има винаги добри футболни отбори. Георги Доцев е бивш учител в селото. Още като ученик се е заразил на темата футбол и донася и първата топка тук. Футболна топка. Към него се присъединяват Матей Вардонов, учил по това време в Бургас, и Стефан Василев Стефанов. Последният е завършил финанси и беше бирник в село Дебо, т.е. Брест, където изобщо се беше оженил. Къде за първи път се провежда първата футболна игра? Предполагам, че още футболни отбори не е имало. Първото футболно ритане между колеги, близки, съученици, къде е станало? В площада сред селото, срещу черквата. По това време този културен много го е нямало. Къщата на Доцеви е била точно някъде, където завършва сега културния дом. Този площад беше голям и по размери можеше да даде, що бъде условие за игра. Господин Руков, кой е първо сформираният отбор в село Милковица, каква е била екипировката и кои са първите му футболни срещи и най-вече първите участници в този футболен отбор? Спортен клуб Ботев с екип фланелки раирани, черно-бели, черни гашета, черни калци. Състава им няма да ги почне от вратара, ще почне с капитана на отбора. Георги Доцев, Матей Вардолов. И почват родовете на двамата. От Доцеви влиза и Тодор Доцев, брат на Георги Доцев. Малко по-късно техен племенник Данчо Доцев. От Вардолови почти всички братя на Вардолови. Янко Вардолов, Флори Вардолов и Кръсто Вардолов. От Стефан Василеви доста по-късно и Асен Василев, брат му, който не се застъпва с първото поколение на Ботев. Първата среща, макар и неофициална, се провежда вече на игрището, не на площада, с никакъв сборен ученически отбор от Плевен, без имене. А първата футболна среща е пак с плевенски отбор. Малко може да се спори дали е Ботев или е Левски, но по-скоро е Ботев, защото Левски е основан 31 година, а Ботев Плевен е основан 21 година. Каква е била организацията на първенства, ако имало тогава първенства, и как са се провеждали срещи на този етап? Първенства няма. Те са се провеждали повече в агитационен аспект. По сборови, събирали са, играли са. Даже някой път Ботев са ходили сами и не може също го да играят. Играли са двустранно, просто да масовизират, да агитират за футбола в околността. В онези години имало ли е треньор или кой е водил тренировките? Боже, какъв треньор ще има? Той нямало отборите, треньор ще има. Може би Ботев е играл със себе си
и за себе си, може би, 4-5 години, докато се основали другите отбори. По-късно се появява Гулянци, Вихър Гулянци, в които по това време един от първите футболисти на Гулянци е бил и поп Йордан Бан, после свещеник в село. Какво е крепяло футболистите и какво ги е потиквало към тази игра, тъй като разбираме, че Милковица са едни от пионерите в футбола? Освен любовта към футбола, друго нищо не виждам. Състава на Ботев в най-ранните му години се е състоял от 3 интелектуалци, които казах имената им. Всички други са били хора местни, техни братя и братовчети, и близки, които са успяли да привлекат. И просто за да бъдат по-модерни, са импонирали на тези 3 основатели на Ботев. По-късно се създават такива традиции, че от тези родове непрекъснато са влизали в състава на Ботев. Господин Руков, за всички в Плевенски окръг, а и почти в цяла Северна България, е ясно, че в село Милковица се раждат футболисти, както в село Мусиливо се раждат музиканти. Откъде идва тази традиция в село Милковица да се раждат надарени момчета, които продължават в различните тимове в цялата страна? Първото нещо, че много обичат футбола. А за да обичат футбола, това се дължи на срещите, които са се провеждали тук. За младежите по това време нямаше място само за един отбор и просто почнаха да никнат отбори като гъби. В най-крайната махла към Чаково изникна Раковица. Малко по-насам изникна някакъв друг отбор. Посока нагоре Победа. Тук по центъра някакъв младежки отбор с Цветкавица. По-нагоре, чак най-горната мъгла, посока на Мусилево, там по полагаха абсолютно униформи, установени униформи. И тук съботите световят, особено в ранните пролети и късите есени след полската работа, неделите бяха цял ден празници. От сутринта започваха мачовете помежду им до вечерта, до тъмно завършваха. За кой период става въпрос? Тогава, когато в Милковица, по ваши думи, имало 5-6 отбора. Това е период някъде около 31-32 и продължава някъде до към 38 година, докато се появява вече свобода и обвинява. И един въпрос, той винаги е свързан с футбола. С какво се занимавали тези младежи тогава, след като е имало 5 отбора? Това много младежи в село Милковица. С какво се занимават? Техният бит, тяхното ежедневие? Те преди случаи бяха момчета в прогимназиална възраст или след прогимназиална. Малцина от тях можеха да учат по градовете, по липса на средства. И естествено, като излезат вече от училище, родителите ги впрягаха в селскостопанска работа. Но селскостопанската работа е сезонна. Повече от времето им беше свободно или трябваше да бъдат разни говедарчета. Как възприемаха техните родители пристрастието и любовта на тези деца към тази новопоявяваща се игра в футбола? Различно, но повечето от тях бяха против и искаха децата да бъдат преко до тях и да видят на тяхно разположение. Но влюбилите се в футбола трудно можеха да бъдат откъснати. Господин Руков, какви футболни отбори имало в... Господин Руков, какви футболни отбори имало в нашия район и съседните му? Тогава е било бившо околе. Ние сме били към Никополско околе, ако не се бъркам. Точно така. Отборите бяха повече в западна околе на Никополско околе. Ще почнем от Милковица, Ботев и махленчите тимови, които казах преди малко. Вихър Гулянци, Ботев Заграждан, Дунав Гиген, Дунавска чайка 33 Сомовит, Дунавска слава Никопол. Бихте ли споменали какви срещи е изиграл на този етап Ботев? Имам още да кажа някои отбори.
Ботев Ленково, тогава Коприва, и Борба Шаково и Сокол Долните. Западната част на околията е твърде много наситена съобразно източната. Да имаше само Фасеново, Победа и Тича Изгрев. На какъв принцип са играли мачовете? На оговаряне. На оговаряне? Предполагам, че са търсили моменти на провеждане на сборове. Тогава се провеждат доста сборове. Има ли такава? Има и... Сборовете не можеха да минат без футболни мачове, без футболни зрелища. По тези причини, защото футбола вече беше доста популяризиран в тази част на околията. Дори ние контактувахме тук западна част на Непоповско околе и с една част от отборите от Плевенска околе. Това бяха Злополучени, сега слепто с Комарево Орел, Витски Орли, 34 Подим, Долна Митрополия и до там почти. Какви срещи изиграха на този етап Ботев, които си спомняте вие? Ботев играят срещи от около 27 или 28 година, когато аз не мога да си спомням, освен по разкази от други по-възрастни. Играли са с Вихър, голямци играли са с Дунавска чайка, 33, играли са с Ботев Дъбован, с Ботев за граждан и кажи речи до там. С Ботев Ленково и Орел Комарево. До Никопол не са стигали Ботев, тъй като Дунавска слава Никопол просто си подбираше отборите. Ботев просто не е бил за тях. Но Дунавска слава се основава много по-късно от Ботев. Имало моменти, когато Ботев играе, а Дунавска слава няма. Тя е за 32 година, е основана. Как се е придвижил отбора, за да играе срещи на чужд терен? По два начина. Една част от тези, които са собственици на философите на полета, с Колелета. Другите са с Каруци. Или с Каруца. Какви са били задълженията на отбора домакин? Тези задължения продължиха някъде до към, може би, 50-51 година, да ни кажат. До 50 и... така, до 51-52 година. Домакина е длъжен да осигури храна за отбора гост, ако е на по-далечко разстояние от 10 км, да му осигури нощувка и така. Кои са съдействали по това време? Централния съдия обикновено го избираха от друго, трето населено место. А странични съдии по споразумение. Единият от гостуващия отбор и единият от домакинския отбор. Едни от първите мачове на Ботев са с Вихър Голянци, с Витски Орли Подем, с Ботевите Дъбован и Заграждан, Дунавска чайка Сомовит, Сокол Доневит, Борба Шаково, Ботев, Ленково, тогава Коприва. В първите години на сблъсъците Ботев е доминиращ, но настъпва период от време само няколко години, когато отбора се разделя с Георги Доцев, с Матей Върдолов, а малко по-късно и с Стефан Василев и изпада в криза. Почва и подмяната на отбора, навлизат малко по-млади състезатели. А в селата, специално Голянци и Сомовит, пристигат и някакви външни служители, играли футбол и въобще взето добри футболисти за времето. Така в Голянци имаха Васил Спасов, имаха
от Скобелев в Плевен. Един Жоро, не мога да си спомня през името му. Беше някакво полицайско величие. Може да е бил дори и във враг на старшина, но добър футболист. И с някои местни, специално за горянци, наведоха и много беженци по това време, от които голяма част от футболисти. И взеха връх над Ботев. В Солун също така имаха няколко души външни, плюс и местни, обаче учащи. Студенти по Варна, по София, дори и в Букурещ. И Ботев постепенно мина на втора позиция и почти можеше да мери сили с долни вид, с Линко Куприва, Дъбован. За граница също така обитаваха доста беженци, добри футболисти и доминираха за нас. Това продължи до около 1938 година. По наша инициатива на две от махленските ни отборчета, или да ги кажем спортни клубове, победа в моята махала и тук в централната махала Светкавица, решихме и се обединихме под името Свобода. Как възникна това име Свобода? Как се роди името Свобода? Това беше много интересно. Ние нямахме да се събираме. Освен в читалището, където не ни даваха определено време за нас, се събирахме на игрището. След мача вечер, просто една месечина, спираме се, поговорихме и си решавахме организационни въпроси. Господин Руков, тогава на колко години сте били? 38 година? Мене около 15 години. Какъв беше екипа? Какви бяха цветовете? Още тогава ли се родиха тези цветове или по-късно? Да, тогава, веднага. Още на първия матч. Първо, за името. Бяха предложени няколко имена. И ние искаха да приемем старото име на Ботев. Но ние, за да стигнем на тази, с Ботев играем две срещи. За първенство на селото. И в двете ги бихме. В едната среща с класическото 3-0, следващата неделя пак ги бихме с 1-0. И решихме, че не можем да бъдем Ботев и голяма част от нас не искаха да бъдат Ботев. Не от друго, ами защото беше оставил така едно негативно име в околите или в тази част на околите. Искаме да бъде нещо ново. Някои предлагаха буреносец, други предлагаха Победа или Светкавица, да приемем едно от двете имена. Доста помислих и реших какво, че Свобода един ще оправдае името и на Ботев, им ще бъде по-обединително име. И най-вече, че ние младежите по това време бяхме настроени силно републикански. Силно републикански. Ние почти в нашия състав и в Ботев и в Светкавица нямахме хора с монархически убеждения. И може би това е допринесло най-много. И само като им предложих това име, всички го приеха изведнъж. Така е. По отношение на екипа. Сигурно с Свобода трябва да имаме нещо по-различно от Ботев. И решихме да имаме червени фланелки, бели гащета и червени карти. Но това не се постигаше, защото бяха точно пред война и няма да го закупи човек. Наложи за първата среща, която играхме с Вихър, да търсим, аз бегах по Плевен да търся червени фланелки. Можа да намеря червени, намерих бели. Паче от работа правим Николко да търси пък бели гащета, без да знае с какво ще купа. Обаче той е намерил там пък червен плат. И решил какво, че поне да бъдат червени и гащетата. Намеря там някакъв швед близък на баща му, поръча ги и всяка една нощ пришива там, ушива ги и пристига в селото с 13 или 15 чифта гащета. Аз пристигам от Плевен с белите фланелки
Така че първата среща не сме играли с точно установен екип, но пак имахме бяло-черно и карти с зелени. Кои са първите състезатели на новосформирания отбор Свобода Милковица? Мога да ги изброя поименно с няколко резерви. На вратата Митко Урухов, с бранители Ангел Бърнджев, Пламен Николов Иванов, Асен Василев Стефанов. В лапата линия Зинко Пиличев, Петър Чоцев, Христо Илиев Ангелов. Маневрата. В нападението Христо Чекаров, Марино Травов, Марино Луков, Пачо Травов, Флави Черчеланов. Последен са изсели още 42 година в Румъния с няколко семейства. И на негово място веднага изникна Милкан, който беше издал във втори прогимназиален клас. Стана крило. Но Милкан заиграва чак някъде към 41 или 42 година. До 42 година на този пост е играл Флавиан Черчеланов. Той беше вдъхновителя на отбора. Много пееше, свирише на няколко инструмента и просто даваше дух и настроение на отбора. Много голям веселяк. Как става така, че от всички отбори и най-вече Ботев прекратява съществуването и остава да продължи само Свобода Милковица? Какви са били причините и какви са вашите виждания за този етап от развитието на футбола в село Милковица? Първо, липса на организационен опит и такт на ръководството или по-скоро на лидерите на отборите. Второто нещо, което е, липсваше и тази организация. Ние, тези създатели, които ги изброих, изпуснах един от основните създатели, Марин Попов. Играеше и на център бега, играеше и на център нападател, когато аз отсъствах. Тези мъже, ние почти не можехме вечер да не бъдем един с друг. В другите отбори го нямаше. Всяка вечер ние бяхме заедно. Като завършим тренировките си, оставахме на игрището да си поприказваме. В лошо време, кално, когато не може да се ходи на тренировка, имаше тук притесняване по-скоро някъде две перници, имаше една пейка, отсреща път живееше Флави, където сега Барбови живеят. Всяка вечер, без да се определи среща, без нищо, там се среща. В другите отбори го нямаше това нещо и затова не можаха да оцелят. Ботев има и една друга причина. Те се поздържаха една-две години след като се основахме ние, но почна да ги мори пък викането в запас, редовни войници, нямаха вече попълнение, нямаше с кого да попълнат. А ние бяхме след пред войнишка такава възраст, освен ученичеството и футбола друго нищо няма. Большинството от нас бяха ученици по гимназиите и футбола го играхме във ваканциите тук. И най-вече във лятата ваканция. И големите мачове ставаха точно през лятата ваканция. Много по-късно така нагаждаха и първенствата. Много по-късно, да, дори и след 9 септември. По селата основните мачове ставаха през лятото. Може би да не се пречи на стопанската работа, да се обяснява. Всъщност в Милковица остава да съществува само един отбор – Свобода Милковица. Бихте ли споделили в първите впечатления, вашите впечатления за първите матчове и как леко по леко Свобода започва да се издига на ниво Околия, сегашния окръг? Първият матч на Свобода, официален матч, като отбор вече е лидер в селото, макар и да се чува Ботев, беше с Вихър Голянци. От предната година загуба на Ботев с 5 на 1, тук на наш терен. Срещу Вихър, на следващата или последващата година, може би 1 или 2 години има разлика, играем с тях и ги побеждаваме с 3 на 1. Даже си спомням 2 гола правени от мен и един от Флавиан Черчелан.
И просто по оговорка, като че ли публика да се обърна с нас и вече Ботев не ги търсиха и не се интересува от мачовете. Втората ни среща беше с Сомовит, в Сомовит. Мисля, че беше по съборен точно на 28. И тя победиме там с 4-1. Нещо, което беше изненада за всички, за цялата част на тази околе. Но зрителите виждаха, че това е нов отбор с нови хора, с нов екип, с съвсем друг екип. Че ние Ботев е нещо ново. Бихте ли споделили за едно гостуване на Свобода село Милковица? Аз съм чувал също от бивши футболисти, ваши връстници, 28 август, когато практически матча не се състоява. По маркировка да имате предвид? Да. Да. Коя година? Това е 44-та година. Времето на Втората световна война. Точно накрая почти. Този мач си го спомням много хубаво. Спомням си обстановката в Сомовит. Отдолу още от предния ден слушах, че е пристигал голям конвой немски кораби. Обаче подгонени от руснаците. Спират в Сомовит, обаче Румъния е вече в състояние на война с Германия. И предстоява до следващия ден. Точно на 28-ми немците продават абсолютно всичко, което им попада. На место население срещу пари. Тия пари ги консумират там. По какво остем в Кресни, във вино и в ръки. Даже там хората по това време в Сомовит продадоха и отчета си, дето имаха на тях. Продаваха и оръжие, продаваха и всичко. Някъде към 4 когато трябва да почне матча, никой не очакваше, че ще се опитат да потеглят немците. И това беше и причина да се разтури матча. Изоставяха една част от корабите, настаниха се в тези, които им трябваха, по тяхна преценка, а от среща на острова се виждаха уредите на румънци, просто ги чакаха. Румънците излязаха малко толерантни от това, което виждаха, пуснаха и да излизат от пристанището, за да не обстрелват селото. Обаче Грищово беше край селото. Та имаше опасност, ако да обстрелват, те там па не виждаха. Имаха опасност да обстрелват пък зрителите, които са събрали там. Та мина някак без жертви. Пуснаха немците някаква димна завеса, едните гърмя и другите гърмя, да се нагледаме чак до корабия. Гореха и пламтяха и кораби, гората гореше и така този мач не можа да се спи. Имаше ли конкуренция Свобода Милковица, имам предвид, имаше ли други организации спортни? Чула съм, че е имало гимнастически организации, колоездачен клуб, явява се вече Бранник, младежка организация. Бихте ли споделили тези впечатления? Да. Юнак искаха просто да лапнат Свобода. Юнак имате предвид гимнастическо дружество? Да, те бяха само гимнастически дружества, но тук е ръководителя и някои други около ръководителя. Да не цитираме имената им. Да. Просто искаха да лапнат Свобода, да имате футбола. По тези причини, защото большинството от футболистите бяха и гимнастици, и то много добри гимнастици. Те нямаха нищо преди да играят и в Юнак, но като почнаха да ни мътат водата, просто искаха да ни вземат екипа. Екипа наш, те искаха да ни го вземат. И си влушиме отношение с Ботев, с Юнак. Колездачите сме били толерантни с те бяха повече от Ботев. Бяха и футболисти, бяха и колездачи. Много добри. Дори околишките първенци, и първи, втори и трети бяха от това село. С лунолибарите, те лунолибарите бяха отделни организации, но с тях се уважаваха. Бранник са били срещу всички, които не са под тях, са били те срещу тях. Но Бранник не можеха да вадат нищо, защото нямаха какво да вадат. Нито можеха да вадат футбол, нито можеха да вадат колездене, нито можеха да вадат нещо. Но тровеха така на общото настояние в селото, тровеха. Господин Руков, не е тайна, че на този етап, сега сме 1998 година, футболен клуб Свобода село Милковица има също финансови затруднения. Бихте ли споделили, за зрителите ще е интересно, как се снабдявахте с финанси на този етап? Да.
Единият начин беше с вечерно веселение, вечеринки. Може да бъдат само танцувани, много от тях драматични, с разни сценки. Идвах хората. Просто по този начин, освен да видят нещо от съседите, просто и да помогнат за свобода. Например, тръгнем през септември на училище, за зимата ние задължително трябва да несем една непременно с драма вечеринка и една най-малко танца. Парите отива в касиера и се знаят за какво ще бъдат. През великденската ваканция също. И през лятото, като направим няколко, така е. На игрището ни даваха билети да продаваме доста време, защото създаваха се в една, трябваше разни данъци да плащаме и игрището беше неоградено и така. Но събираха с каси волни пожертвовани и събираше се по някой. Общо взето сме кърпили за екипите и за пръва, с които трябва да возим някъде. Бихте ли казали по-интересни срещи на този етап, които е провела Свобода Милковица? Много. Всъщност, господин Руков, тогава сме още Гаврен, нали? Село Гаврен, или? Да. Това ми се станаме 45-та година. Но бяха направили постъпки още преди 30 септември, да стане Милковица, да се върне. Защо не е станало, не знам. Намериха там във вътрешното министерство някакви постъпки и дойде запитване до тук, държим ли да стане Милковица, от тук си дадох съгласие. И така стане Милковица. Какви мачове по-интересни на този етап до 1944 година? Нищо, че сме във война, все пак е имало някакви футболни срещи. Мачове имаше, нямаше шега работа. Свобода, освен тези сега да ги изброиме, с всички е играла. Като почнете от Долна Митрополия и завършите с Никопол. Тук тая цялата западна част е играна. В Асеново ние сме единствения отбор от западната част на околията, който е ходил, които сме ходили в Асеново да играем. Ако ви интересува някои от резултатите, нали, освен на Сомовите и Голянци го попитихме на игрище Кацамуница, мисля, се казваше. Не знам защо там не прикараха да играем, а не тук. За мача реванш, там ги отрепаме с 7-0. И почти Вихър овехна. С Никопол имахме 2 срещи. Едната ги победиме тук с 1-0, втората с 3-2. С 3-1. Бихте ли споделили и този момент, който също съм го чувал, когато кмета на селото мобилизира каруци за среща на Свобода Милковица Това е много по-късно. В Никопол? Може преди да ви споделя, че преди да се вземали една от срещите пак кмет, па не разтури мача тук. Трябваше да играем с Комарево и в Комарево имаше много хубави футболисти евакуирани. Даже имаше 2 души от София, от Плевен Николко. Просто го разтуриха и така, за да няма матч. А в Николко това беше вече късно, някъде към 48 година. Не, някъде ми 48 година през пролета. Тук по-напред се игра матч с тях, бяхме в една група. И завършихме 2-2. Те искаха на всяка цена да вземат реванш в Никопол. Не можаха да вземат, но кмет беше по това време дядо Паско Янков. Той има ли син, внук, просто да се ориентира нещо поколение? Внук имаше вратар. Внук му е Георги Янков, Пасков Янков. В момента съпругата му работи в аптеката. Точно така. И си е тук. Паскал Янков също му е внук и той е играл известен период от време вратар, но е останал с впечатленията на заместител вратар. Не е могъл така да се вратар. Както и Гошо не беше кой знае какъв вратар, но пази. По-забележително за дядо Пашков с кмета. До преди вода той беше един от най-гордите противници на футбола. Докато да иде в село да гледа матч. Той за първи път гледа матч. Вода
и Левски Ников. Вече Дунавска слава се преименува в Левски. И тук по реакцията на публиката, по реакцията на някои други неща, забелязва, че има известна несправедливост от главния съдия и зато и завършихме и равен 2 на 2. Когато идва време за Николко за реванша, преди това играем и други мачове, той организира около 90 няколко кръци. Въобще кръците, колкото ги има в селото. Те да се изберат зрителите за Николко. Плюс имаше едно малко камионче, което се беше към 14-15 човека и него беше голям, а него за футболисти. Беше мобилизирали него. А може би с влака да са заминали към 200-300 души, може и по-късно. Цял влак. Кое не е забележителното? Той организира заминаването тук сутринта. И там пристига точно по обед, когато гражданите почиват. Обаче навлизат във града с големи викове, с голяма олиния, да побъркат въобще, да се има преди какво ехо има в Николко. Може да си представите какво чудо е било. И с поведението им внасят някакъв респект на Николко, че не още с разпристигането. Матчът там се развива пак в наша полза. На този матч не съм участвал, защото бяха ме назначили пък в Заграждан да съдействам на другата двойка противници от най-западната група, Заграждани и Горянци. И не можех да не ида, че ако не се бяха бил, сигурно само вършето състателни права, може би, да не го посреща. Господин Руков, от кога започва организирано първенство в нашата околе или окръга? В окръга много додавна, от много преди 10 септември. Ние няколко години играем в Плевенска околе, в Плевенска област, преди 10 септември. След нас се включиха и Горянци. Горянци после дойдоха в Николковско околе. Ние останаме, защото нещо имахме търканията с Никопол, а Плевен нямаха нищо против да бъдем при тях. Да ние фактически сме дошли в Николковско околе 1948 година. А те може да би няколко години преди това. Бихте ли споделили нещо друго? Номерата кога се въвеждат на фанелките? Ние ги въвеждаме през ранната пролет на 1948 година. Като имате предвид, че и двата полусезона се играеха пролет-лято, а не есен-пролет, както сега. И нещо по правилата бихте ли казали? Нещо по-впечатляващо. Вратаря, смени, брой. Повече от периода е било без смени, без право на смени. Ако контузът създател, оставаше с 10 човека. Ако остърнат, също ставаше 10 човека. Аз си спомням един матч, не този, с който завършихме 2 на 2 в Никопол, на един друг матч, малко по-късно беше. Играем и водиме с 1 на 0. Обаче през второто по време ни притисна много николковчани. Те имаха така, от 9 души имаха от един Видин и от Левски Лом, които служиха войници тук. И отборен беше така доста яки, доста подбрани и най-важно, че тренировките се провеждаха много редовно. Трудно са под пагон, когато е тренировка няма. И спомням се на този матч, оставаха още към половин час, може би оставаше. Пачи Отравов, един от най-легалните създатели, с една топка така се хлезна във вратара, така го ритна, че го изкара в строя и той не чака да му свирни съдията да му посочи. Той, че направо ще тръгне по посока навънка. И остави отбора им без врата. И ни станаха лесно плячка. Вместо 1 на 0 станахме 4 на 0 ли бяха. 3 на 0 или нещо такова. Господин Руков, вие сте един от основателите на Свобода Милковица. Бихте ли споделили, след като сте играли в Свобода Милковица, през кои други отбори е премила вашата спортна кариера, за да се върнете в Милковица? Аз едно време играл съм в Милковица, играл съм и в градски отбори, ще кажа. И то в най-ранни години. Титулярния състав на Хаджиславча Павликини съм влязъл с непълни 16 години, на 15 годишна възраст.
Това е един от най-обичаните отбори, под малко градче, но респектиращ отбор. Бяха ни кръстили по това време жълтите танкове. Понеже играхме с жълти планинки, дето минавахме всичко гази. Фаворита на Плевен СП-39 сме го убивали в Плевен. Това беше фаворит на Плевенска област. Ние попадахме в друга спортна област. Търновщина беше отделна. В него играл съм най-дълго време и с най-трайни така впечатления. С този отбор играл съм и срещу Победа Варна. Оттам ме харесаха Победа Варна. И уредиха да се прехвърлям там да уча. Там да играем. Отидох във Варна, а на това место за да ида във Варна, в Победа, отидох във Владислав. Един от най-големите отбори по това време в страната. 3 пъти беше ставал, когато си първи. За съжаление, с мене не е ставал. Това е най-големият отбор, в който съм играл. И там играх около 2 години, но тук не съм късал през... Там матчовете бяха през друго време, тук си бяха през тето. И тогава имаше едно правило, което и сега съществува, макар тогава на аматьорски начин, сега по... професионален. Играеш, докато прибиваш там. Щото напуснеш определеното място, можеш да се квалифицираш веднага тук. А особено в последната година през войната, правиха така, днеска играл в този отбор, утре може да се квалифицират в други. Аз се възползвах от тези неща. Костваше ми много пътувания, много безсъние и така нататък, но правя се. От Владислав дойде време да служа. А Владислав непосредствено се излезе в Северни път се обедини с Тича. Двата най-градните отбори в Варна. Виждах, че може да не остане хляб за мен. Още повече аз съм местен там. Па и нищо не ме задържа там, освен ученичество, бях завършил вече. Муканов ни беше и треньор, и капитан на отбора. А преди той беше по национал с Орбатиев. Орбатиев също е от Владислав преминава в Локомотив София и тук се завърши в Локомотив София, се завърши кариера. И като треньор, и после и като съюзен треньор. И под ръководство на Муканов и там играх около 2 години. Дойде време вече за войник клъка. Казах му, че първо не се знае къде ще му дигнат войник. Второто нещо, 2 отбора са обединени, толкова големи отбори, дали ще има место за мен. Отнесе се човека много добре, установи никакъв контакт с Волов Шумен, ми уредиха така, че не само да играя в Волов Шумен, ми уредиха по-напред службата там. И там съм играл при един общо взето голям създател за времето, Кирил Траян, поручик Кирил Траян, служише като офицер и един от стражочния полк в Шумен и беше и капитан, па и треньор на Волов. Той ме пое при него и там завърших 2 години. И можех да се остана там, колкото си после след. Но така стана, се върнах тук. Тук не можах да направя кариера в свобода. Не само от това, че малък отбор, ами просто не възпрепятстваха ме и да играя. Бях на такива обществени служебни места, че всеки ми търсише сметка от никого и чуеха ли, че съм бил на матч или на игрище на тренировка, като ли им дал някой оцет да пият или нещо друго. Това беше. Вие се премествате да живеете в София, но до кога оставате в Милковица, пряко свързан с футбола? Аз мисля, че никога не съм прекъсвал, освен някой, който много силно да са му огорчили и да съм им подсказал с моето поведение, че просто заради тях не искам да се интересувам от футбол. Бихте ли споделили срещи на Свобода Милковица с по-големи отбори на ниво страна? Тук са идвали много големи отбори. Тук е идвал Спартак в София,
идва ли Локомотив София, идва ли Ботев София, който сега е септември. Впрочем, тогава го прекръстиха в септември и сега са септември. Идва ли ЦСКА под името сборен, гарнизонен отбор. Той тогава така си играеше в АРФГ, защото целият отбора на национала без един-двама бяха от ЦСКА-то. И ЦСКА-то, националният отбор го бяха включили да играе в А-група, без право на класация, обаче да се обиграва А-група. А сборен, гарнизонен отбор играеше от името на ЦСКА-то. Та фактически тогава първи се класираха Динамо, сегашния Левски, които фактически бяха втори след национала. А сборния гарнизонен отбор се класира с една точка по-назад на второ място. Международни срещи има ли Свобода Милковица? Първата международна среща тук на наш терен е 1949 година. С прогресно Турно Магорели и завършва 1-1. А в Румъния сме ходили няколко пъти. По онова време и след това. А по-късно вече имаме, може би, 7-8 и повече срещи в Румъния. И имаме едно турне в Югославия, днешна Македония. Играли сме там с престижа, с два отбори квартални на Скопие и с представителния отбор ФК Охрид, град Охрид. Господин Руков, почти цялото поколение на Свобода Милковица са минали през вашите очи. Кой според вас футболист е оставил трайни дири в съзнанието на жителите на село Милковица? Те не са един и два, но най-така добре изявилите се. Тези, които хората са ги обичали и ходили на стадионите да ги гледат, тъй като са им доставили голяма радост. За мен най-трайни впечатление е оставил Милхан Стефанов. Заради хубавата си игра, високо интелигентна игра, въпреки че от гледище на мен и на някои негови съиграчи много не бяха във възторг от него. В него, например, липсваше стръв, нещо, което имаха другите, той по нямаше. Но той беше изключително голям техничар и изключително голям изпълнител. Един от големите любимци. Втория бил, обаче той малко живя, е Марин Берелиев. Това беше един показен халф, показен във всяко отношение. Играл на халфата линия с Георги Арданов Миндата, Спартак Плевен, после премина в Спартак Плевен, след него с Георги Пелев, известен период от време и с Юли Берелиев. Юли е играл на доста постове. Третия хубаво впечатление е оставил, според мен, и Пламен Нуков. И това беше един интелигентен, магиосник футболист, нападател. И който не го помнят, за мен ще остава любител на футбола и любител на топката, това е Пачо Отравов. Пачо Отравов, това е бащата на Валю Отравов. Да, в момента в Свобода Милковица играят неговите внуци, двамата. Може. Но взете заедно, аз Вали съм гледал синът му, не може да даде една стотна, не е могъл да даде една стотна от бащата. Бащата това беше един за който и на рамо да му да бе изобщо факир. Господин Руков, от тези изброени, пък и други, бихте изпоменали кои са... Чакай, имам още един да прибавя от по-късно поколение. Хубаво впечатление е оставил без някои слабости, които са повече граждански, от по-самите поколения, и Славчо Марчев, Мирон Джанов също. И има и още някои други, но нали, говорим за най-любимци, кои са били. От моето поколение не мога да кажа, защото аз съм горял вътре в огъня. Не знам кого. Че съм бил уважаван, съм бил зачитан, но това не мога да се оплача. Но дали съм бил признаван,
Знам, че футболисти ме признаваха. И ме търсеха с телеграми във Варна, в Шумен, знаеха къде да ме търсят и ме търсеха непрекъснато. Бихте ли посочили някои футболисти излезли от Свобода Милковица, които са преминали в по-големи отбори? Просто имената и в кои отбори. Интересно ще е за това ново поколение. Вижте какво, един от тях е Георги Йорданов, Миндата. Това е наш футболист, наше творение. Пред 3 години играх титуляр тук. Една година преди му трябва да се наложи. И го взима Спартак, Плевен като един универсален футболист. Той може да играе бек, може да играе и халф, играеше и крило и така играеше. Един от тях. В по-малки отбори така е играл Милкар Стефанов. Той беше граничен офицер. И там, където слушаше, там можеше да играе. Той не можеше да иде друго место. Но лично него аз съм го опитал, съм го пробвал в Спартак София, от вратарите ги. Късно не можа да се наложиш, не беше дързък. Му липсваше, даже и тук му липсваше тази воля на страх. Всичко имаше, но... Спортна злоба. Спортна злоба, ме. Юли Белиев е играл в Марек. Но Марек тогава беше в по-долна група. Но играли там. Георги Пелев е играл в Дунав. Дунав Руси. Дунав Руси, преди това и в ДНА. Стана обединението и така. Така остана и в Дунав и свободно си влезе тук. Контузен дори. От по-младите? Младите сега всички го знаят, това е Марек. От най-младите. От вашата фамилия, друг Урукови? Наша фамилия си поиграват така. Ами и Мирчо е играл в по-големи отбори. Брат ми е играл в Бриловка Бърно. Чехословакия. Като вратар. Студент беше там. Той и във Варна играе там в някакъв отбор. Шипцин Соколев беше Радецки, да. Но не сме се събрали заедно в един отбор. Тук сме играли само заедно, не все противници сме били. Кой според вас е най-големия връх на Свобода Милковица в този 60 годишен период на съществуване? Различни са, обаче за мен ще става най-ценна титлата републикански селски първенец. През 1965 година. Да. Тя ни заведе в Румъния, тя ни заведе в Югославия, може да ни заведе и в Полша, и почти бяхме заминали. Как стана, че ни отидоха, не знам. Сега, един малко психологически въпрос. Какво изпитвате, когато чуете Свобода Милковица? Приятно. Приятно. И за да завършим интервюто, какво бихте пожелали към настоящото поколение, които защитават цветовете на Свобода село Милковица, които защитават авторитета на Милковица? Абе се много говорих. За сега ми се струва, че много не защитават едното и другото. Като ли си поиграват само на топка и тичкат за здраве, липса им воля. А бих им пожелал да играят настървено, да забравят всичко, като влезат на терена, да мислят само за играта. Това ще им помогне много. Благодаря, господин Руков. Желая ви